Така, това е кутията в сглобен вид вече, готова за експлоатация. Като да тук имаше голям луфт, сега няма никой. Хубаво и тези семеринги да се сменят, да се видят на полоските. Сега малко трудно върви, поне са нови лагерите. Сега е на свободно. Сега първа. Няма проблем. Няма луфт, нищо. Всичко се включва. Окей. Поне са нови лагерите. Малко трудно се въртат. Еми това е. Събрана в кутията. Сега на свободно. Промени са лагерите. Те са меренги, тази от другата е хубаво да се сменят. И в общи линии това е.